Изцяло чужденци попаднаха в класацията топ 5 на изминалия кръг в баскетболното първенство при мъжете. Върнан Тейлър от рилски спортист е най-полезният баскетболист, вкарвайки 36 точки, овладявайки 6 борби и подавайки 3 асистенции. Тези показатели му донесоха и най-високия коефициент в класацията от 41 пункта. Втори е Ноа Далман от Балкан, който регистрира дабл-дабл от 22 точки и 13 борби и добави 6 асистенции, а полезността му е 32. Аландо Тъкър от Лукол Академик вкара 27 точки и овладя 7 борби, за да вземе третата позиция сред най-полезните. Неговият коефициент в кръга е 31. Четвъртото място зае Майк Динуно от Берой, който отбеляза 27 точки и добави 6 асистенции и 4 борби за коефициент 30. Класацията затваря състезателят на зеленобелите Доминик Фъргюсън, реализирал 22 точки и 9 борби, които доведоха до коефициент на полезност от 29.